сто, това и свирих ми. Качих я в колата, погалих и бедрата, и после в кревата свалих я аспирата и почна се играта. Так-так, дай малко назад. Так-так, завърти го пак. Жената се обърна и с думи ми отвърна: Хай, куртак, влиза вече в такт. но такта се обърка, всичко се разбърка. Стана от кревата, облече си перата. Ala tüke kaliye, tupur tupur kakeras romniye, tupur tak, laki bul aspur çak çak. Ах, не сърк,